Уважаеми дами и господа, скъпи сънародници, Honorable Maria Papas, Cook County Treasurer, драги съотечественици, отново е 3 март и ние, българите, които сме далеч от нашата родина, сме се събрали тук, на нашия национален празник, за да покажем, че България е там, където има една мисъл, един спомен и един купнеж, Родината майка.